Само за видео Лазар специално. За най-силните. А кадър му право също. Ако дармо право бока, клинги кагиля ма промалено фао. Това бебе, това бебе. Много шантаво, казва Боян. Много лудо. Само за брата за Сашо. За брата Сашо шампиона. Айде бе Сашо. За най-големия мръсник. Това е мръсника на дерманци. Наказателя. Той ги наказва всички. Той ги наказва. Няма ли си тука? Всичко е в кеш. Всичко е в кеш. Няма лизинг. Няма лизинг. И седмицата е в кеш. И петицата е в кеш. Казва Сашо. Казва Сашо. Аз съм оригинален в кеш. Няма съва на лизинг. Мене е ова на моето име. ББ-то. Няма съва лизинг. Тука е ова. Оригинален в кеш. Ова. Оригинален в кеш. Моя брат е оригинален. Той е в кеш. Той е в кеш. Кеш, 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 кеш. Хвърля парите, взима кулите и заминава. Не оставя борщ на никого. Не оставя борщ. Неговите коли са на неговото име. На Сашо шампиона. И за Катя патронката. Тя е шефката. Парите са при нея. При касиерката. Това е касиерката. И чак, стиги так, так. И стиги так, стиги так, стиги так, стиги так. Де, де, бас, и бас, и бас. De, de, alelelele. Ando baro dermanci. O me casa. Ona шукар. О Бояни. По-до специално от Сашо Бачката за Боката и за Георги Костов. За шампионите. Това са шампионите. На дерманци, на дерманци. Тези момчета са непобедими, непобедими. Няма втори като тях. Непобедими. Овде бас и бас. И стиги так, яс, и стиги так, яс, и стиги так. Yes, up there. Приберете мечоците.